Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. За какво ще си говорим днес? Днес ще говорим за темата, свързана с астрология и фетишите в секса. А какво представляват фетишите? Дали хората знаят всъщност какво са фетишите или си ги причупват през собствената призма? Аз съм останал с впечатлението, че голяма част, нали, от хората по-скоро пречупват. Всъщност, самата дума фетиш идва от, може би, от около 15 век в Португалия и произхода е на думата фетичио, което означава чар или магия. Един фокус, очарование, вид фиксация в сексуален план. Всъщност, един от главните психолози, който изследва фетишите, е Фройд. И до днешна дата са известни са над 450 вида фетиши. Еха. Да, всъщност човешкото въображение има необятен капацитет. Както се казва, смята се, нали, че то продължава да расте броя на фетишите. Днес ще говорим по-скоро за самата им връзка с астрологичните архетипи, бих казал, на най-широко разпространените фетиши. И каква е връзката? Да започнем, значи, за да сме полезни. Почваме с най-забавната част. Това е садомазохизма. В смисъл, садизма си е форма на контрол. И всъщност той си е по-скоро Марсов. Ако трябва да го вържеме към архетип на зодиакални знаци, той ще бъде много вързан към знака Овен и към знака Скорпион. Защото си е форма на контрол. Но това е по-скоро садизма. Но като мазохизма, от друга гледна точка, той си е свързан с знака Риби. Нали, и всъщност те имат една много интересна връзка. Нали, даже се смята, че голяма част от двойките практикуват така нареченото позициониране садист-мазохист. Както се казва, нали, не може да има връзка между двама садисти. Във връзката винаги единия повече дава и командва, другия повече получава и слуша. Но това не бих казал, че е само форма на фетиш. Отделно имаме така разпространение фуд фетиш. В смисъл, това е, може би, най-голямата част от, като процент от мъжките фетиши се е свързана с женските крака. Всъщност този тип фетиш отново спада към архетип Риби и до някаква степен и към телец. Всъщност има доста фетиши, които спадат към телец поради простата причина, че те са свързани с части от човешкото тяло. Нали, има фетиши, които са свързани освен с краката, има с ръцете, с брадичката, с носа. Най-различни фетиши има, които са свързани с части от тялото. Но специално този, който е свързан с краката, пак казвам, той е един от най-популярните, той е вързан предимно с архетипа Риби. Ексхабиционизма, като психическо, то се води психическо разстройство, но не е силно изявено. Той също намира своята фаза при фетишите, т.е. спада към лъв, където е и нудизма. Нали? И всъщност желанието да се покажеш, такъв къвто те е майка родила, да се вика. Нали? Отделно имаме фетиши към гърди. Нали? От мъжката гледна точка, фетишите към гърди, те си по рак. Нали? С архетипа, който е свързан с тази част от тялото. Отново рак и телец, защото е част от тялото. Сега има фетиш, който е свързан, нали, с буквално сученето от женска гърда. Нали, ако се разровите, ще видите доста интересни фетиши има. Това е тема, която по принцип е доста табу в България. Но в цял свят, благодарение на интернет, разпространението на всякакви видеоматериали, хората просто откриват различни фетиши, към които имат влечение. Винаги това е свързано с някаква психологическа травма в детството. А всъщност наталната карта показва в хороскопа, че човек наистина може да развие даден тип фетиши. Въпросът е дали да им даваме изява. Нали, това е много интересна тематика. Можем да направим едно предаване, което да е свързано точно с това. Да, как да контролираме или как да отиграваме заложби в хороскопа по такъв начин, че, нали, да не влияят в негативен план. Да, защото някой път хората се притесняват от това, смятат го за нередно, опитват се да избягат от него. Това е от дефинициите, нали, на фетиша, че всъщност те са по-скоро табуизирани дейности в сексуален план. А винаги за това нещо стои някаква психологическа или травма, или нужда, някаква форма на недостиг. Нали, примерно, като говорим за въздушните знаци, близнаци, везни, водолей, интересното е там, че при близнаците
при близнаци и водолеи са вързани точно играчките. Нали, работата с играчки. Mm-hmm. Нали, всякакви вибратори и така нататък. Но, понеже имаме водолеи и везни, които са много социални като знаци, те тук са и груповите изпълнения. Така, ако мога да го нареша, защото има такава форма на фетишизъм, която е свързана с груповия секс. Отделно, при знака стрелец, формата на прекаляване, там също може да се причисли групов секс, но там е и всяка форма на секс, който е извън общо приетите места. Примерно на публични места, сред природа и тем подобни неща. Предизвикателство. Ти предизвикателство. Да, форма на предизвикателство. При козирога, това е много интересен архетип, който отговаря за едни от най, как да кажа, бруталните фетиши, които са свързвани с връзвания, с латексови облекла, така наречения бондейдж. В смисъл, това е доста популярна форма на фетиши, особено в Германия и като цяло при северните народи се наблюдава. Скандинавските страни има наблюдение, доста че често може би го има. По-често. Отделно, за кой от друг от архетипите, при лъва и при девата се наблюдава и така наречения ролплейнг. Нали, игрането на роли. Интересното е, че при девата имаме и наблюдаването на това как други хора правят секс или форма на воайорство, като форма на фетиш. Всъщност, всеки един от архетипите може да му бъдат причислени различни фетиши, които да са, как да кажа, архетипно свързани. И това нещо наистина се вижда в наталната карта. Сега ми хрумва като те слушам, защото така като говориш, ми се струва, че тези фетиши са по-скоро от страна на мъжете. Мъжете или жените са по-големи фетишисти? И жените имат доста фетиши, значи много често се казва, нали, какво гледа жената първо в един мъж, много често гледат ръцете. Нали, ръцете, брадичката, гърба, нали, но това са по-скоро, пак казвам, по телет, защото са свързани с определени части от тялото. Вече, нали, като е ръце, ще е телец и близнаци. Защо? Близнаците са свързани с ръцете. Нали, има жени, които буквално изпитват нужда да бъдат доминирани, а има и такива жени, които изпитват нужда да доминират. Нали, тук пак говорим за садомазохизма, нали, който си е Марс и Венера, може също така да се обърне. Марс е доминиращата страна, Венера ще е тая, която е доминираната. А някакво съчетание може ли да има между тези архетипи, да речем, коя с коя по-биха си били подходящи от гледна точка на фетишите, да, говорим? Да, по принцип може. Тук е интересно да се каже, нали, примерно, че примерно при везните, които са свързани с начина на обличане и с еротиката като цяло, много често се връзва и фетиша, който е към облекла, към чорпогашници, към жартиери, нали, като цяло бельо и така нататък. И всъщност този типаж, който е садизма, той си върви с мазохизма. Нали, те са един вид като неразделни. И пак казвам, това нещо присъства като цяло при повечето двойки. Го има като комбинация. Нали, това като основа, върху която се надгражда. Но, примерно, има хора, които буквално изпитват удоволствие от най-различни неща. Включая един от най-абсурдните, за които аз винаги ми е било много странно, но мога да го причисля отново към телеца. Това е желанието да наблюдаваш партньора как прави секс с друг човек. Това е, нали, по-скоро бих казал, че тук имаме някаква скорпионска архетипна енергия, защото скорпион е свързан с това да не обсебваш, а да пуснеш, докато телеца е свързан с собственическото чувство. Нали, това е едно от нещата, които примерно бих го придал към този архетип. Отделно има такъв тип фетиши, които са свързани буквално с окосмяването в дадени човешки зони. При жените съм забелязал, че най-често това, което споделят, нали, мъже да има космати гърди. Сега, честно казано... Да, в днешното време сега не знам дали този фетиш е много действаш, поради факта, че мъжете също се грижат. Честно казано, съм го забелязвал това нещо. Коментирали се го и мои клиентки, и такива, с които сме работили. Но това според мен е такава по-анималистичната част при жените, нали, знаете, че по принцип космите са си свързани с тестостерона. Да. Така че това е един такъв несловесен сигнал, че мъжът ще притежава по-големи количества тестостерон и така нататък.
Така че има доста интересни връзки. Може много да се говори на тази тема. Със сигурност ще продължим тази тема. Благодаря ти, че беше при нас. Те очакваме и другата седмица. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво ще сме ви подготвили.